Да, честита баба Марта и от мен, на целия екип, всички, които работят с нас и разбира се на нашите зрители. Честита баба Марта и на играч на мача Илиян Илиев Джуниор, който получава шампанското на GongBG с подарък, една мартиничка с синя футболна топка. Илиан, поздравления за успешното ти завръщане в българския футбол. Много важна роля. Не ти трябваше време за никаква адаптация, но все пак как и живя отново момента да се завърнеш и да запишеш 50-ти си матч с екипа на Черно море в първенството? Благодаря първо и честита баба Марта на всички зрители. Ами, със сигурност доста труден матч за отбора. Не ми трябваше време, защото познавам всички вътре в съблеканата и те ме приеха по страхотен начин, дори дойдоха да ме посрещнат на летището. Много съм щастлив, че успяхме да спечелим, въпреки че не играхме най-добрия си матч, но важното е трите точки. Когато напусна посока чужбина, очакваше ли, че когато и да се завърнеш в Черно море, бе ясно, че това някой ден ще стане, очакваше ли да завариш отбора, да се бори за първото място и да бъде лидер в класирането? Ами не съм си мислил за дали когато се върнеш се боря за първото място, но аз винаги когато съм в Черно море и където и да съм, давам всичко от себе си, това е. Колко труден бе днешния матч, много коментари имаше през седмицата, че един такъв матч с отбор като Ботев Враца може би дори ще бъде по-труден от този, например, с ЦСКА. Ами със сигурност те се борят за оцеляване, ние се борим за челните места, доста труден матч, все пак и терена не е много на добро ниво. Знаехме, говорихме го през седмицата в Събликаната, че трябва да, каквото и да става, да вземем трите точки. Не беше лесно, но важното е, че го постигнахме. Какво е мнението ти за сегашния отбор на Черно море с основно ядро от много добри български футболисти, с добри чужденци, каквито продължава баща ти да намира и да се адаптират много добре в български футбол, но колко силен е този отбор на Черно море? Ами бих казал, че колектива е много силен и това помага на отбора да печели, защото няма чужденци и българи, всички са заедно, всички си помагат в съблеканата и на терена, всички се подсказват за всичко на терена и затова резултатите идват. Отне ли ти дълго време да мислиш дали да се завърнеш? Със сигурност няма човек, по-добър човек от баща ти, който да те посъветва каква да бъде следващата ти крачка в кариерата, но все пак. Ами след напускането на Алекса се появи като възможност и не се замислих, че искам да игра отново за Черно море до края на сезона и съм много щастлив, че съм тук. Какво искаш да постигнеш с Черно море по най-добрата? Ами, нека не говорим някакви приказки. Да. Със сигурност мечтаем вътре в съблеканата, говорим сигурно. Със сигурност най-предно класирани и се борим всеки матч за да побеждаваме. Благодаря ти, пожелавам ти успех. Благодаря. Здраво.